Пускам си полета, после ще звънна. Аре. На трап ли да ходиме, на бас да се ловиме, начало ще се колиме. На трап ли да ходиме, на бас да се ловиме, начало ще се колиме. По принцип молиме, ще не се молиме, че да си ходиме. По принцип молиме, ще не се молиме, че да си ходиме. С най-яката кола влизам тука хода, всички ми се редят, искат да ги има, да усетят колко бързо клати коня. Мерата им е голям, няма да го бам, бам, бах, нещо стана, бам, мъжът ти се напряга, бам, ще си те хвана, мъжът ти се напряга, ще му кажа да си ляга. На трап ли да